Здравейте, български приятели, и поздрави на всички, които говорят български у нас и по света. Днес ще ви представя приказката "Да спиш върху слама и да вкусваш горчива жлъчка в името на голямата цел" или "Да понасяш трудности, за да постигнеш голямата цел". В древни времена живял един цар на име Гоудзян. Неговата държава била победена от по-силен враг. За да не забрави поражението и с мисълта да си отмъсти, той се упражнявал в бойните изкуства усърдно през деня и спял върху слама през нощта. Той също така си приготвил един жлъчен мехур от животно и всеки ден преди ядене го облизвал, за да усети горчивината. Правил това, за да си напомня: не забравяй колко труден е живота на обикновените хора. След 10 години усилия той победил врага и възстановил страната си. И от тогава той и народът му заживели щастливо до края на дните си. Текста, който току-що ви прочетох, можете да намерите в коментарите. Тази приказка, освен на китайски, спинини на български, е преведена и на руски, френски, английски, италиански и немски език. Благодаря ви за вниманието. До следващата седмица.